Айде бе, да ми имам шегиче. Да, богини. По-точно музи. Две от 9-те музи, дъщери на гръмовершица Зевс, покровителки на изкуствата и науката. Ние сме при вас, както сме били винаги в цялата история на човечеството. Тя ме упомена. Муза на трагедията, с трагическа маска и тояга, символ на неизбежното наказание за човек, нарушил волята на боговете. И аз, Таня, муза на комедията, с комическа маска Гега. Ние утешаваме И съветваме хората. Възпяваме законите на добрите нрави. неотменно сме свързани с хармонията И среда в света. даваме на артистите власт на човешката душа. И просвещаваме хората в истината чрез таинства. Например, чрез таинството на театъра. Въведохме ви в таинството на театъра. Значи таинство. Искате по-голямо? Оля. Чакай да ти кажа. Не, аз. Слушай сега. Вярно ли? Аз не да знаеш. Чакай да ти кажа. Не, аз. Слушай сега. Вярно ли? Вярно ти да знаеш. Чакай да ти кажа. Не, аз. Вярно ли? Вярно ти да знаеш. Чакай да ти кажа. Момък, почвай да работиш, измечи, прекопай, наготви, измечи, прекопай, наготви, измечи, прекопай, наготви. О, Боже! Ужасно е! Така е, защото царството е на мъжете. Ако беше женско, Помогни ни, Господи, да ви помогнем. ама това мъжко царство наистина е ужасно. Как да го правим? Аз зная, Свети Петре. Ти винаги знаеш, Свети Никола. Как сега да те чуя? Слушай, за да чуеш, Свети Петре. Гледай, за да видиш. Отче наш, ти, който си на небето, за да се свети името и да пребъде твоето царство. Вземи го, Боже, от мъжете и го дай на жените. Дай на жените мъжката сила, Господ, да по Твоя воля да мирят света и да тръгне по Твоите божествени закони за правда, добруване и красота. Давай кълпака. Не, значи събрата. Оле, махай ризата, брей, обличай веднага женската. О, не. Да. Майчите. Развивай той. Сваляй гащите. Така, слагай плаща. Не искам. Аз не искам. Искаш, не искаш. Да ме престилбата. О, нямам сила. И аз. Аз пък имам. И аз. И аз. И аз. Атака! Атака! Мъже! Те така!
Свети Никола! Блажен ден, Свети Петре! Дано е блажен, Свети Никола! Може! И какаде брете, ще се готви мете, и копа и плете, и какаде брете. Започвай да работиш! Измети! Прекопай! Наготви! Измети! Прекопай! Наготви! Измени! Прекопай! Наготви! Бързо! Рано стоянчо подранил, проста нитка си стъмнил, облекана Стояне! Стоече, дай ми да пина малко прясна водица. Заповядай. Ще ти е сладка. Водицата стоеш. Ще се пина още малко. Ще ти спия целият меди. Изпий го де. Ще ми се разсърдиш. Няма да се разсърдя. Ами ако мислея, Мислей го де. на какво хубаво момченце излива ли средата? То страшна хубост. Не си знаеш хубостта, Стоенчо. Очите ти черни маслини, мустачката твои танко пина. Аз те любя, Стоенчо. Подранил, Борис Стоянчо подредил, после грабна метлата, да се не кара мама злата. После грабна метлата, да се не кара мама злата. Гласете си, Стоенчо, сякаш ме клема. Рекох да помета, че мама скоро ще дойде. Стоенчо, мами, попей, попей. Ух, и ви какви сте, момите! Сесите да ви пеем. Че той, ами как? Защо се Стоенчо? За оной дето ми казал де. Къде ти казах, че те любя? Стана ли ти хубаво, като ти го казах? Ой, ти каква си морайно! Аз те любя, Стоенчо. Ох! Ти си моето ливе, за моята изгора. Да не ми приказваш такива срамни работи. Че веднага ще си ида. Няма. Няма се, знай аз. Вие сте такива момите. Ела при мене, Стоенчо. Не стъп. Страх ме. Китката ми, умарайно! Моята изгора, Стоенчо. От деца с нега се цари. Ние сме един за друг. А ти любиш ли ма? Не знаю, мамо. Аз ще пратя сватбата да ти иска. Тя ще стане Каил. Стояне! Мама иде, бягай! Ти какво правиш, бре? Мита, мамо! Метиш ли? Ти друга работа нямаш ли? Че метиш? Мама, нали ми каза да примета двора? Казала съм ти. Той метено ли е? Метено е. Той метено ли е? Метено е. Оной метено ли е? Метено е, мамо. Метял, само хляба ми ядеш на пуст.
махнем кметице, да се чуе по целия свят. Пък ти да си избереш едно младо, хубаво мъжле, както приляга на кметица. Ами, аз вече си го избрах. Кой? Ваш Стоенчо. Ето, че да си го видя. Стояне? Да, мам. Стоенчо, поседни. Я кажи, искаш ли да дойдеш при мене, мой къщовниче да станеш? Иска. Как да не иска? Ще те оженим за кметицата, бре. Стоенчо. Какъв късмет за него и за мене. Те ви си подумайте тук. Аз ще да наредя за до вечера. Мамо! Защо плачеш, Стоенчо? Тъжно ти е за мами? Или че е радост, че моя пиленце ще станеш? Не зная. Тогава тия сълзи са от радост. Радвай се, пиленце мое. На ръце нищо няма да повдигаш. На мехи чушеце ще седиш. Либливи и шекер ще ядеш. От високи чертаци ще гледаш. И заповеди ще раздаваш. Защо бягаш в мене, Стоенчо? Страх ме, бабо, от тебе. Що